Вие сте с Бизнес Дейли, икономическото предаване на телевизия Европа. Добър ден и нашите радиослушатели. От 105.6 часите на град София, Радио Европа, новините сега. Поглед към първата тема в нашето предаване. Тук е нашия приятел, това тръгнах да казвам, нашия приятел Преслав Райков, финансист. Здравей, добре дошъл. Здравейте. Поглед към финансовите пазари. Вече сме така в края на сезона, можем да кажем, тъй като август месец насякъде по света е общо взето почивен. Може така да го броим. Вече от септември се активизират отново нещата. Ако можем да направим някаква равносметка, в няколко думи, поне в началото на този сезон на финансовите пазари, каква ще бъде тя? Ами сезона наистина затваря и на първото полугодие на 2018. Очаквано икономическите прогнози за развитието на световната икономика и на въобще на пазарите се сбъднаха от това, което даваха икономистите. Вече поглеждаме, отправяме поглед към втората половина на 2018, как ще се развие. Накратко, глобалният растеж достига около, ревизира се съвсем леко положително за 2018 за цялата година, достига около 3,2%. Инфлацията, интересно, на световно ниво малко подминава таргета от 2%, заложен така повсеместно между централните банкери. За момента е 2,5%, като това е фактор, който се очаква да се увеличи в края на 2018. Самите пазари, фондовите пазари в Щатите и в Европа в момента, както каза ти, преди да излязат така в почивка, резултатите за второто тримесечие на 2018 се обявяват от миналата седмица, тази седмица. Да, доста, отчети, точно така, финансовите отчети. В Щатите много положителни данни. До момента 86% от всички компании, които са докладвали отчетите, са така надвишават прогнозите. Самия пазар беше малко разнопосочен. Тук е и времето да поясним защо. Основно това нещо се случва, случи се и първото тримесечие. Пазарите и компаниите регистрираха много добри резултати, но пък пазарите на глобално ниво бяха оплашени от политиките на Тръмп, които тогава се вихреха, търговските войни с Китай, недоразуменията с Европейския съюз за някои квоти и мита. Така че пазарите тогава се пооплашиха и не можаха да отчитат наистина този положителен растеж. Сега наистина икономистите надявахме се да има така по-силен растеж. Отново виждаме, пазара е доста така разнопосочен. Технологичните акции в Щатите, говорим NASDAQ, единият ден тръгна доста силно надолу, повлечен от резултатите на Facebook и проблемите с Facebook. На следващия ден пък се изстреля нагоре с отчетите на Apple. Така че е доста разнопосочно. В Европа интересно е да се отчете в Европа банковите акции и компаниите от финансовия сектор така отчитат доста добри подобрения. Тази седмица мисля, че днес BNP Paribas отчете голям скок в своите приходи, около 58%. В Щатите също. Хубаво е да поясним, че това, което като политическо решение се взе от Тръмп, за, ако си спомняте, намалянето на данъците голяма част от корпоративния сектор, сега вече реално влиза в действие и може да се вижда. Да. Ефектът доказва това, че такива политически или големи икономически решения се пренасят около 6 до 7 месеца реално в реалната икономика. Пазарите наистина ги отразиха тогава, сега вече виждаме реалното изражение. Много от банките в Щатите регистрираха много добри резултати, именно от тези данъчни облекчения. Много от големите производители, технологични производители, индустриални производители, енергийни също така в Щатите, също така дадоха много добри резултати на база на тези данъчни облекчения. Така че за фондовите пазари това е най-общо. Валутите. Ако погледаме, и аз натам ще я насоча да преминем през всичките видове активи, защото е интересно всички фондове. За момента валутите са доста така разнопосочни, може би в един рейндж влязли, няма ясно изразени трендове. Евро-долар стои на 1,16 от около 2 месеца, 1,16-1,17, без ясна посока. Там за мен е ясно какво се очаква. Очаква се така волята и може би ясният детайлен план на Европейска централна банка. Кога, как
и с колко ще върви повишаването на лихвените проценти. Може би го очакваме до година. Да, може да се очаква до година. Тази седмица е така много наситена с срещи на централни банкери. Япония започна понеделник и вторник. В сряда са Федералния резерв днес. В четвъртък е банката на Англия. Мисля, че и Европейската централна банка. Така че това е основно за Европа. Евро-долар стои доста така в рейндж. Паунда от една от все още европейските валути. Имаше така корелации с... основно за момента е корелирана с преговорите за Брекзит. Да. Следи ги положително или отрицателно. Видяхме, когато имаше оттегляне на двама ключови играчи в кабинета на Тереза Мей, Борис Джонсън и Дейвид Дейвис. Да, имаше отрицателно движение, възстанови се това движение. Иената, много интересно там, иената в понеделник направи едно доста рязко движение, двойката долар иена. След въпросното решение. Да. Имаше решение, имаше и интервенция от страна на Централната банка. Там прилагат доста така неконвенционални инструменти. Години наред. Години наред изпробват всичко и по всякакъв начин, така че за мен е, там положението дългосрочно е обесценка на иената, обесценка поради... Нещо, което обаче те търсят и желаят. Ами да, те търсят, но не могат да направят нарочно, защото ще ги обвинят в, така, в прекалени интервенции на пазара. Това нещо за мен ще се случи натурално от лихвения диференциал между щатите и Европа, който се задава, и това, че японците ще останат на 0%, да, на едно ниво, така че там ще се случи това нещо. Валутите с на страните, които са петролни производителки, петролни износителки, първото полугодие на 2018 направиха така доста добри движения в контраст с повишаващите се цени на петрола, нещо, което ще коментираме след малко, петролните пазари. Цените на бленда Brent достигнаха почти 80 долара по-миналата седмица. Коригираха се отново към 74. Американския лексуров петрол също се търгува и се сближи така маржа между Brent и американски, да, който беше се разширил до около 12 долара. Което беше нещо невиждано от нещо доста невиждано време. Наистина исторически. Балансира се пазара. Така че прехвърляйки се на петролните пазари за момента, там основен движещ фактор за момент са две страни, Иран и Венецуела. И двете движат пазара... Интересно, две страни, които са под натиск и вътрешен, и външен, можем да кажем. И външен, точно така. Иран и под много голям вътрешен натиск от страна на правителството към петролния сектор, който се движи от страната, а Венецуела... от собствения крах, бих казал, на правителството меко и на управлението, казано, да, меко казано. Между другото, Международния валутен фонд обяви инфлацията, че ще достигне 1 милион процента. Това е нещо, което не е... Не съм сигурен, дали нашите зрители и слушатели дори могат да си го представят. Да, след военно положение, може би. Но двата основни фактора, които пораждат страх, че няма достатъчно петрол на пазара, колкото и да звучи така за зрителите, че петрола се изчерпва, че има пик на петрола, реално за момента няма достатъчно петрол, който ако търсенето на петрол, което се планира до 2040 да се увеличава доста стремглаво, това търсене не може да бъде така, не може да бъде поето от инвестициите, които се правят в сектора. Само за сравнение може да кажем, че дългосрочните инвестиции в сектора са намалели с около 50% от краха на цените в 2014. Защо това е лошо? Ами, това е лошо, защото такива проекти генерират и подсигуряват добива на петрол в по-дългосрочен мащаб. Знаем, щатите произвеждат, но в доста краткосрочен петрол, който се изчерпва много бързо от различните места. Това са дългосрочни проекти, дълбоководни проекти, съвсем друг тип проекти. Намалели с 50% и не са се увеличили от тогава. Увеличили са се много леко. Има възстановяване само с около 5%. От друга страна... В това число попадат и шистовия добив, така ли? Ами да, шистовия добив, там инвестициите са в така наречените шистови кладенци, които са по-краткосрочни проекти. Това са проекти от 6 месеца до 1 година, да, които генерират, реално вадят петрол за продан.
Дългосрочните проекти, които са много капиталоемки, изискват огромен капитал, който 2014 беше преразгледан и от компаниите, и от банките, които финансират тези проекти, и бяха намалени драстично. Сега пазара отново се нуждае от петрол, а няма много такива проекти, които да са в по-късен стадий на развитие. Тоест можем да очакваме покачване на цената в един така средносрочен план. Ами, моята прогноза е, че фактора, който трябва да се изчисти от пазара, е срещата през ноември месец на ОПЕК и на ОПЕК плюс сделката. Традиционната, на всяка половин година. Русия, в която аз очаквам да се отмени вече тази забрана, не забрана, договорка за изваждането на тези 1,8 милиона барела, и пазара да започне да се ребалансира, като цените тръгнат в негативна посока. Очаквам до тогава... Тоест добива ще бъде по-значителен. Добива ще бъде по-значителен. Видяхме Саудитска Арабия, страните от ОПЕК, нова страна, мисля, че Камерун се присъедини в ОПЕК. Докараха доста така съществено количество на пазара в рамките само на един месец. За момента ОПЕК произвежда около 32 милиона барела дневно. Саудитска Арабия ниво, което увеличи... е, така, се задържа в последните, можем да кажем, няколко години. Да, с леки отклонения. С леки отклонения, но Саудитска Арабия само за месец успя да повиши с около 600 000 барела производство. Нещо, което щатското... Това е отвъд споразумението. Това е отвъд споразумението, да. Квотата, която си бяха така договорили, и съотношението на спазване беше около 180%, т.е. те надхвърляха с още 80% от тези 1,8. В момента този така процент е около 100%, т.е. те се върнаха, увеличи се производството отново. Казвам, Саудитска Арабия много бързо извади петрол на пазара, нещо, което и аз преди твърдях, че Саудитска Арабия може много бързо да изкара петрол на пазара. Штатските производители пък от своя страна изпитаха малки затруднения в това бързо изваждане на петрол. Първо, защото петролната структура в щатите е... капацитета е запълнен. Това са петролопроводи, места за съхранение, всичко е пълно с има петрол. Има нужда от допълнителни инвестиции, за да могат да реагират. Има нужда от допълнителни инвестиции, които не стават за седмица, две месеца или година, доста дълго. Така че петролните пазари, моята прогноза е увеличение на цената до ноември, да кажем, това е средносрочния мащаб, следващите два месеца. Ноември е задържане на едно ниво над 80 долара за Brent и около 76 за американския петрол. След срещата корекция около пак към 75 и затваряне на годишните нива на 75 за Brent и на около 68-70 за американския лексуров. Съвсем малко време ни остана да кажем няколко думи. Естествено, анализирайки пазарите, няма как да не споменем и тъй наречените търговски войни, които се водят. Сигналите най-вече изпоменава в хода на твоя коментар. Сигналите най-вече идват от Съединените щати. Там е агресивният подход, там е тежката ръка, която поне на първо четене казва как ще се случват нещата от тук насетне. Какво отражение има това върху пазарите или по-скоро всичко, което се случва по някакъв начин е калкулирано вече и всички действия на Доналд Тръмп нямат чак толкова голямо влияние върху финансовите пазари? Ами до един етап наистина калкулирани са, в цената са тези неща. Виждаме така един малко обратен ход. Отново тази седмица Китай и САЩ казаха, че сядат на масата за преговори, за да видят как да избегнат по-нататъчни така разразяване на търговската война, защото знаем това е процес, от който никой не печели и накрая всички са губещи. За момента търговските войни наистина почти достигат реалната икономика и резултатите. Мисля, че в следващото тримесечие в отчетите на големите щатски компании, китайски компании, компании също така от Европа, това нещо ще се види вече реално в цифрите. Интересно е да споменем тук един факт, че щатите и Европа се страхуват от Китай. Защо се страхуват от Китай? Ами Китай вече е преходна икономика, която влиза в частта си на развиваща се към тази в развитите икономики. Да. Започва да се преориентира към сектора на услугите, на сектора на високата добавена стойност, не само основните индустриални производства за момента, които извършваше. И щатите се страхуват от тази стратегия. Европа също се страхува от тази стратегия.
Интересен факт е, че Европа и Германия има статистика, че те затвориха и направиха процедурите за инвеститорите на Китай в европейски компании много трудни, защото знаем, китайските компании имат огромен капитал, който е движен основно от държавата и могат да изкупуват ключови сектори или сектори важни за националната сигурност, както и щатите неведнъж каза, че не иска да допуска Китай в телекомуникационния си сектор. Европа от своя страна, миналия месец Берлин забрани една сделка на Китай, китайска компания, желаща да придобие активи в един индустриален производител в Китай, който се занимава така с високо добавена стойност продукция. Така че виждаме един такъв страх затваряне. Великобритания също вкара такава клауза против това чужди инвеститори да имат прекалено голям дял в определени сектори. Така че тази търговска война е основно за това. Тръмп така вади пред текста, че е заради търговския дефицит, но тази война се води мисля, всички анализатори са на едно мнение. В дългосрочен мащаб. Визията на Китай за 2050, която иска да се развие икономиката, визията им за изкуствения интелект, които искат да развият, това плаши и Европа, и щатите. Така че тези мерки са точно заради това. Друг е въпросът за това, че щатите отвори Китай преди години към пазарната икономика, знаем Хенри Полсън, Голдман Сакс, всички сделки, които правиха, сега става обратното. Китайците започват буквално с едно изречение, въпреки тези ограничения, които се налагат, може и да бъде спрян Китай в полета му, ако мога така да се изразя към това да бъде основната сила. Аз мисля, че не може да бъде спрян, дори и с тези търговски практики, дори и с тези финансови рестрикции. Китай е огромна икономика, набираща огромна сила и преориентирайки се в високо добавената стойност. Така че, според мен, света и пазарите ще се пренастроят прямо Китай, а не обратното. Благодаря много. Преслав Райков, финансист, беше при нас. Сега новини и продължаваме следващата тема.